А за какъв тип компания е приложим техния подход? Лично за мен аз вярвам, че това е универсален подход. Въпреки, че в момента нашето наблюдение и практиката ни показва, че коучинга се използва най-вече в компании, които са го препознават, по-скоро централите им го препознават от друга част, както се случва и тук. Но за България компаниите, които са в IT аутсорсинг сектора, това е самата по-голяма част от компаниите го препознават, и то най-вече заради това, че те в сравнение с всички останали индустрии в момента растат много бързо. И когато растат бързо, това означава, че нали, хората се увеличават и с увеличаване на хората се появяват и такива дефицити на умения, които най-лесният начин за затваряне на това пространство на уменията, които човека в момента има и това да развие лидерския си потенциал, към момента поне метода, който разпознаваме като най-приложим, е работещ, бърз, гъвкав, е коучинг подхода. Вие казахте няколко индустрии, на мен ми е много интересно как се прилага такава по-модерна и по-различна визия за управлението на хората в индустрии, като да кажем производство или пък аутсорсинг, където хората работят по строги правила и няма много място за креативност и за самостоятелно взимане на решения. Да, имаме опит в една индустрия, която може би една от най... всъщност две, които са може би от най-консервативните, фарма и енергетиката. Това са другите места, където виждаме, че работи. Хората там работят в море от процеси. Тоест, дори последния път, когато работихме в една енергийна компания, те споделяха, че това по някакъв начин до някъде им помага, но в един момент започва да им пречи. Но интересното беше, когато започва да се говори за коучинг подход и за това, че те са в крайна сметка това, че има процеси, не го освобождават от правото и възможността да мислят и да намират най-точното нещо. Не? То рано или късно, може би след 20-30 години, с скоростта, с която се развива изкуственият интелект, може би много така работните места и процеси, които в момента се извършват, особено в кол-центровете, дали в аутсорсинг индустрията, може би ще се извършват от софтуер. Но има място, именно заради това, защото благодарение на използване коучинг под хора, отговорността за взимането на решение се връща в хората. Тоест, те се чувстват властени за това, че ако нещо не им харесва и не се случва както трябва, не е достатъчно просто да вдигнат ръце и да се оплакат, но всъщност да поемат инициатива. Специално когато говорим за коучинг подхода, коучинг подходът е приложим във всякакви направления и във всякакви организации, т.е. то не е необходимо съвсем тотално да се измени организационната структура или как да кажа, визията или мисленето на хората. Да, факт е, че има нужда хората да поемат, да осъзнаят собствената лична отговорност, когато прилагат този подход, ако щеш, но все пак коучинг подходът е толкова гъвкав, че той може да от една страна да доведе до резултати, които са свързани с повишена удовлетвореност в рамките на това статукво. И тази удовлетвореност идва не от друго, а от простото самоосъзнаване. Аз всъщност, мен всъщност в тази структура, в това статукво, кое е това, което ме кара да се чувствам удовлетворен, кое ме пали. И всъщност припомнянето на това, защо аз съм избрал да бъда в тази структура, в тази организация и да правя това, което правя. Така че има един елемент, разбира се, т.е. може би като обобщение на това, което се опитвам да кажа, е работи изключително силно за компании, които са много иновативни, отворени, искат да растат и то устойчиво, използвайки целия ресурс, капитала на човешкия капитал, както вече е по-модерно да се нарича, но въобще осъзнаването на целия си потенциал, от една страна това са новите модерни гъвкави компании, но от друга страна има и компании, които вече разпознават, че удовлетвореността на хората е от съществено значение, за да могат да запазят, ако щеш, дори здравословния баланс за работа и за постигане на резултатите.